уважаеми колеги, приятели, явно студентното време, както се казва, всички ни спира в желанието да се докоснем до една такава тема, която безспорно е важна и за бъдените ни, ако щете. Преди време се сещам как мой дядо ми беше казал, че се е клел като войник за царя, за регенството, благодаря, и за новата власт. И на мен, като човек живеел само социализма, това ми изглеждаше много екзотично. Разбира се, оказва се, че това не е нито екзотика, нито нищо особено, просто всяко едно поколение тогава е имало такъв живот. И виждаме този начин на живот и в книгата, която тук представяме. Разбира се, за мен е удоволствие да говоря за Евгения Благоева, която е тук сред нас. Тя е мой колега, антрополог от Нов Български университет, доцент, доктор на науките. Разбира се, Владислав Атанасов, познавате го, също наш колега и приятел, човек, който е докоснат и от словото, но и се занимава с слово. Заради това съм дал тежката задача да прочете книгата. Аз съм прочел, разбира се, но той ще говори за нея повече. И за самата книга, от моя гледна точка, независимо от изненадата от структурата на повествуването, което е хронологически, което разбира се опира на важни моменти от живота на обществото в този период и на политически актуалните моменти, и на тези, които са обикновени съдържателни, влюбвания, хора, срещи и прочие. Ще подчертаем вероятно и срещата с исторически персонажи, с личности, които са част от живота на семействата, които са вътре. Но за мен тук особено важно е да се подчертае ухото на антрополога, който е чул и в семейството, и извън семейството, разбира се, множество разкази. И да, аз също съм слушал множество такива и подобни разкази. И те наистина вълнуват, защото и са истински, както е под заглавието на тази книга, истински роман, и защото всъщност включват една особена сюжетика, която сякаш няма кой друг, освен живия живот, да измисли. И така, с ухото на отличен изследовател и антрополог, виждаме как Евгения не само е записвала, тя е претворила, защото това все пак е билетристика, живота на обичните си хора. И това, което виждаме в романа, е човешкото. Онова прочитане на миналото през антропологическия поглед, през човешкото отношение, защото точно това имаме нужда днес в тези, както винаги, разбира се, времена на противопоставяне. Сега, преди да дам думата на Влади, ще помоля Илия Гавриджиев да ни прочете първата среща от този роман. Аз може би няма да използвам микрофон, за да мога да се сменям листите. Добре, предполагам, че чуваме. Окей. Сазов и младши постоянно излизаха с приятели, най-често с кумовете си, кюрпанови, сред природата. Пътуваха с коли или с мотори с кошове, в които сядаха жените и децата. Мъжете играеха покер и винаги прекарваха много весело. Борис ходеше по планините и сам. Обичаше да търси спокойствие извън града при първа възможност. Отиваше докъдето може с колата и оттам продължаваше пеша. Един ден се беше отдалечил доста от София и бе завил по крайно тесен и непроходим път. Шофираше завой след завой в очакване да излезе на по-прав участък и да се отдъхне, когато изнемиделица насреща му изникна кола. Това беше крайно неочаквано. Не само защото малцина по това време имаха автомобили и природата бе действена от към туристически поток, а и защото точно тук, в тая дивотия, човек най-малко очакваше да срещне някого друг. Но ето, че се случи. Срещу него спря голям красив автомобил. И двамата шофьори бяха наясно, че няма как да се разминат и единия трябва да даде път на другия. Борис беше готов да отстъпи, даде заден доколкото можа и излезе от колата. Водачът от среща направи същото. Борис го погледна и се вкамени. Срещу него стоеше царят.
Борис III, в цивилни дрехи, с мека шапка и съвсем сам. Ваше Величество, заекна и сведе поглед. Може би не беше редно да го гледа в очите. Моля, минете пръв. Не, господине, чуя ясен и леко закачлив глас. Дръзна да вдигне очи. Вие минете. Но, моля ви, смутолели смутено, как може да... Вие сте царят? Моля, заповядайте. Вие минете, господине. Вашата кола е по-хубава. За първи път в живота си Борис Саздов не знаеше какво да направи. Беше изключително смутен. Но като видя, че царят стои облегнат на вратата на автомобила си, гледа го с закачливи пламъчета в очите и наистина няма намерение да тръгва, реши да го послуша. Поклони му се. Преди да се качи в колата, се осмели да се представи. Борис Саздов от Ваше Величество. На вашите услуги. Ах, колко интересно! Засмя се непринудено Величеството. Аз съм Борис и вие сте Борис. Довиждане, господин Саздов. Довиждане, Ваше Величество, лек път. Монархът му помаха дружелюбно, докато той бавно и полека мина покрай царската кола. Нямаше как да забележи, че зад гърба му лицето на царя мигом се промени. Усмивката бързо изчезна и на мястото й се появи изражение, пропито с тъга и умора. Изумен, Борис продължи по пътя си. Каква среща само! Не беше за вярване. Хората говоряха, че царя много ходи по горите и планините, че непрекъснато е или на лов, или някъде по резиденциите си, че го придружава само адъютантът му и че обича да шофира само автомобила си. Но никой не знаеше, че го прави съвсем сам. Това бе крайно рисково, особено след атентата при Арабатонак, когато убиха ординарица му. Борис си мислеше, че на когото и да разкаже тази история, едва ли ще му повярва. Най-малкото, защото едва ли имаше друг монарх, който би настоял поданика му да мине преди него. Или пък би признал, че нечия кола е по-хубава от неговото. Това звучеше напълно невероятно. Но понякога най-парадоксалните неща са истина. Благодаря. А сега предавам думата на Влади, на Владислав Афанасов, който е сложил толкова много лищета в тази книга, че не знам, че си достигне времето. Вижте, живеем във време, в което явно е дошло да си говорим повече и за бившите хора. Представили сме тази книга на Мартин Иванов. Темата е актуална, разбира се, но да отбележим, че преди малко провериха и Влади изгледа снимки на Крум Розов, рисунки, да, извинявай. Мисля, че представям, че още имахме от някои от книгите на Крум Розов тук в книжарницата на музея, която е. Но независимо от това имаме или не, всъщност видяхме как поколението на тези, които са пострадали, бивши хора, които са били притискани от режима, все пак замина, но паметта им се отложила и виждаме следващото поколение, което прави своя прочит, а в настоящия случай и като белетристика. Влади. Въпреки това, че все още акцент е много силен върху текста, който Илия прочете, аз не искам да го губите, защото тази среща на Негово Величество с един проспериращ, успял човек в ситуация, в която няма полза, няма и полза, а всъщност е част от историята на едно общество, което проспериращо. В самата сцена вие виждате това спокойствие, улегналост и същевременно съзнаване за собствената сила. Аз не искам да загубите този акцент и въпреки всичко ще направя една, как се казва, ретардация. Ще започна от това, че днешният ден е изключително подходящ за представянето на такава книга. Първо, защото първите дни на този месец завършват един кръг от чествания, свързани с жертвите на комунистическия режим. Знаете, че на 1 февруари това е една официална дата, която отбелязва цялата страна. А 10 февруари, т.е. вчерашния ден, е
поредната годишнина от едни от най-големите протести, или може би най-големия протест, преди 10 ноември, който всъщност показа, че нашето общество има глас и желая този глас да бъде чут. И какъв по-хубав ден след затварянето на този цикъл от днешния 11 февруари, когато ние все още под емоционално влияние на тези дни, все още съпреживяваме случилите се неща. Трябва да се призная, че тази книга изключително много ме изненада. Въпреки опита, който имам с литературата и до някъде с историята като професия. Вземайки в ръце книгата, ние можем много бързо да определим като книга. И ние казваме, това е една фамилна, семейна хроника, няма нищо изненадващо, тя дори започва с посвещение на децата и на любимия мъж. На, как да кажем, веднага след титулната страница присъства и родословно дърво. Разказът започва в един пролог, който не ни изненадва с това, което всъщност предстои. Дори в тялото на книгата има и, виждаме, той е очевидно отбележен, някаква форма на справочен апарат, фотографии, рисунки. Но тази книга е изключително много далеч от биографията, автобиографията. Аз за първи път виждам подобно структурирана книга и това е лично умение на автора. Зад привидната семейна хроника стои опитът да бъде показано, тук ще коригирам един от литературните критици, който говори за психологическото време. По-скоро е показано фундаменталното време. Цялата книга е изградена от откази, в които ние може да влезем, без да затъваме в пясъците на това, което се е случило, без да ни е необходимо предварително да имаме подготовка и да го разбираме. И тук ще се върна в прочетения от Илия текст. Пред нас излизат образите на реално съществуващи хора. И ние имаме възможността да погледнем през техните очи. Това е изключителната отлика от биографичния и автобиографичния роман, когато ние виждаме случилите се неща и хора, предимно през погледа на разказвача. В тази книга разказвача и автора също присъстват. Не със своето име, разбира се с име, което той е избрал. Но той ни ръководи, води ни и не случайно тук метафората, свързана с реките на времето, той е нашия лодкар. Преди обаче да продължа по отношение на структурата на книгата, аз предполагам, че ще е много по-интересно да ни разкаже авторът как се осмели да влезе в ролята на лодкара. Как избра тази роля? Съвсем, как да кажа, просто това е някакво вдъхновение, което ви идва без да мислите. Не мислите сега, аз дали ще съм разказвач, дали ще съм какъв ще съм. Всъщност аз като написах, осъзнах, че аз съм героиня вътре и съм разказвач вътре, но много пъти казах, че не съм точно автор. Защото, както вече беше казано, тези истории аз не съм ги измислила. Тоест аз само ги предавам, само ги разказвам, само ги съхранявам за бъдещето, но де-факто не съм точно в ролята на писател. И това стана абсолютно, как да кажа, абсолютно импулсивно в резултат на едно невероятно вдъхновение, което ми дойде и без много да разсъждавам някакси. Феноменалното беше, че това нещо, което виждате, това са близо 470 страници, аз ги написах страшно бързо и почти на един дъх, просто защото тези истории бяха в мен и трябваше само да ги излея, трябваше само да ги структурирам. Така че всичко се получи някакси от само себе си. Както написах Христо Блажев отзад на улицата, редактора на Сиела, някои неща се случват и в процеса на писане, нали?
Появяват се случки, с които самия автор е изненадан в процеса на писане. Той самия може би не на 100% знае какво ще напише, какво ще излезе накрая. Така че наистина писането е действително е Божие вдъхновение. Аз просто така мисля. Първоначалният мотив, аз в предварителен, ние не сме имали предварителен разговор с вас, но в тези интервюта, които имах възможността да се запозная, както и различни прочета на други хора, разбрах, че всъщност главният мотив за написането на книгата е и тази основна голяма фигура в нея, която е в романа. И всъщност и някаква първоначална ревност към неговия образ, който е имал става въпрос за... Не точно ревност, това е точно една травма. Може би, не знам, чували сте, че в психологията, когато човек няма баща, бащата не липсва много. Когато няма дядо, също. Аз просто нямах дядо. Аз имах 2 баби и 1 дядо. Един ми дядо винаги ми е липсвал и винаги съм искала да го открия. Винаги съм ми било интересно да знам нещо за него, а те нищо не ми казаха за него, именно защото цялата личност беше абсолютно табуизирана и потънала в мълчание, защото разбира се за тези неща изобщо не се говореше, особено пред децата, особено пред по-младите, които могат да се изпуснат, да се издръват, така че всъщност аз имах един интерес към неговата фигура, към неговата, въобще към неговата биография, която самата тя прилича на филм. Като прочетете тази книга, ще видите, че живота му е действително просто достоен за един филм, защото той оцелява в войните, оцелява в атентата Света неделя, където носи на една възглавничка от зелено кадифе ордените на починалия генерал Константин Георгиев. След това оцелява и от Народния съд, оправдано от Народния съд, което също е парадокс. В Новоселския процес, където има 200 смъртни присъди, има само 10 оправдани и той е един от тях. След което обаче, оправдавайки го, изпраща в Белене. Така по дефолт, след като си оправдан в съда, значи трябва директно да заминеш за концентрационния лагер. Така че всъщност аз просто се интересувах много от неговия живот и много беше важна срещата с неговия портрет, която всъщност беше много голямо вдъхновение. Открих портрета на дядо ми в една изложба на остров Белене, където има изложени портрети на лагеристи, които са рисувани с молив от един художник, който ги е рисувал на такива хартия от колети, на лукави, на най-различни отпадъчни материали. Така се молив, че много добре ги е рисувал. И това беше една трансцендентна среща с него. Всъщност аз, намирайки го там, някакси го открих истински. Това е действително така, неговата съдба е просто изключително превратна. Книгата обаче го очертава по изключително интересен начин. Всъщност, което на мен лично ми направи огромно впечатление, че и най-малко този образ не излъчва апотеоз. Той не влиза в апотеоза. Същевременно той не успява да влезе и в реквиема. Да, неговата фигура е трагична, той преминава през големи изпитания, но не потъва в тях. Това, което в крайна сметка довежда и при мен е изключително необяснимо е как успява той да стигне до прошката, защото вие в края на книгата говорите и за това. Как се стига до този момент? При условие, че не само той, а и заобикалящите го край него преминават през изключителни изпитания, много сходно до него, а някои намират и смъртта си. Ами това е най-трудното. Това е най-трудното. Аз няма да се уморя да казвам, че това са истинските християни. Християнството е това да простиш и то точно тогава, когато срещната страна не само не заслужава, но дори не осъзнава, че трябва да има прошка. Как точно това се случва, аз не знам, да съм си го въобразила, разбира се, защото, както казах, аз съм се родила доста след неговата смърт и беше много важно за мен да го открия през
през романа му, през всичко, което е написал, през всички разкази за него, когато най-сетне започнаха да говорят след 89-та. Но това е фундаменталният човешки въпрос. Какво правим? Как отвръщаме на злото? И сега съм щастлива, че отивам в Силистра, защото след премиерата в Силистра утре ще мога да заведа моите деца в село Сокол, където баща ми беше интервюиран заедно с моята баба, неговата съпруга Никола, където те бяха спасени буквално от гладна смърт от един местен турчин, който съвсем тайно помага и им дава храна и ги спасява. И аз това си мисля, че уникална история. През цялото време аз разказвам това, мислейки си, че това е някаква уникална история. И в един момент слушам едно старо интервю на Стефан Савов, Бог да го прости. Може да си го спомняте, бившия шеф на парламента, който разказва точно такава история, как той самия е спасен от турци в Добруджа, когато е бил изселен, как той е бил гладен, как те тайно са оставили храна. Тоест това изобщо не е уникална история. Това просто се е случило с много други хора в това състояние. Те просто са намирали мили местните хора, които са им помагали по един анонимен начин, без да се афишират. И в крайна сметка, когато отидохме с баща ми до Сокол, той точно това ми каза. Аз тогава изпаднах в някакво много ми дойде това страдание, когато го попитахме, все пак някакво отношение няма ли да го търсим. Той каза, не, както ти казваше, не сме ние тези, които са не се докосва до злото, това е основният урок на бившите хора и на домовете на народа. Не се докосва до злото, защото докосващите до злото ти го продължаваш през себе си. Единственият начин да го се отбълчиш и да го спреш, всъщност е да не го продължиш през себе си. Това е моралният урок, който всъщност дядо ми преподаде през баща ми и който аз се опитвам да преподавам на моите деца и на всички, които имат желание да прочетат тази книга. Разбирам отговора, още повече, че през цялото време, докато я четох, тъй като хронологически тя не спазва порядък, какъвто е познат. Тя не върви от Адам и не свършва с Апокалипсиса. Има множество връщания и аз възприемах за себе си книгата като своеобразни казуси. Тоест, всяка една история, пак ще се върна на фундаменталното време, ме вкарваше в ситуация, в която чрез героите си аз се опитвах да отговоря как аз постъпвам в тази ситуация. Тоест, аз дописвам историята, не я доразказвам, защото това изпитание ви предстои, както виждам на вас самата в утрешния ден. Защото историята е приключила с поставянето на точката в книгата, но тя не свършва. Вие утре ще продължите с вашето изпитание, с новия казус, който ще добавите, ще бъде с годината 2026. Казвам го, защото голяма част, всички глави, като изключен трети части на книгата, не са с име, те са с година. Тоест, книгата за мен е изключително близка, с възможността не само да виждам през очите на тези герои, някои от тях са изключително популярни личности. Тук ще спомена тези, някои от тях, които присъстват в книгата или съвсем спорадично се появяват. Тук са Димчо Дебелянов, Елин Белин, Димитър Талев. Той има основна роля, тъй като той е също, за съжаление, един от жертви на комунистическия режим в лагеря Поциянов. Аз се знаем, предполагам абсолютно всички. В самата книга обаче, дори това, аз което не знаех, че той наистина е на ръба на физическото изтощение и на предела на живота си, което ние чисто литературно-критически само споменаваме в биографиите на известните личности, къде са пребивавали или не са били. Докато наистина се оказва, че неговата съдба е висяла на косъм, но този косъм, висшата сила решава да не го пререже. Тук виждаме негово величество цар Борис III. Дори в един момент се появява образа на Списаревски с тази драматична сцена в небето, видяна с неговата гибел. Елин Белин, доколкото се спомня в Владимир Димитров. Тоест ние виждаме и през техните очи, защото това са много лични
направим много хубав диалог, разбира се, но да се обърнем към следващия отказ от текста на този роман. Илия, заповядай. Много е интересно, че в последните 1-2 години много често съм в селата покрай Сребърна. Между другото, поне 2 такива истории съм чувал и то вече от наследниците на хората, които са помагали. Това е разказвам много за останалите скрити отношения между хората, за човещината, защото от едната страна имаме тежко асоциално поведение, от другата страна имаме абсолютно човешко отношение и помощ, и взаимопомощ, защото пък те казаха, че те са ги научили да четат и така нататък. Okay. Само да кажа на публиката, че не случайно този отказ е избран, защото става дума и за Русе. Много е хубаво, че където ходим, почти където и да отидем, имаме отказ за съответния град, така че случай става дума за вашия град. Да. И така. Най-сетне влакът спря с кърцане. Вратата на вагона се отвори с кривуцене и се показва отличената физиономия на милиционера. Той бе пътувал нормално в първа класа. Айде, слизайте. Отново ги подкара като добичата на заколение. Щом се измъкнаха от вагона, Георги видя, че се намираха на гара Русе. Успя в движение да купи 2 вестника от будката на перона и ги подаде на майка си. Качиха ги на милиционерска кола и ги стовариха на брега на Дунава. Реката разстилаше сивите си води спокойно и безметежно и Никола беше някъде в Дунава. Дали по реката не можеха да го изпратят своята обич към Белене, обратно на течението. Напукна всички, които искаха да ги заличат от този свят. Нали любовта превъзмогва всичко? Спомни си Георги малкото, което бе успял да научи в часовете по вероучение от училище. Дали баща му в този миг не гледаше мътните дунавски вълни и не мислеше за тях? На брега бе закотвен на голям кораб. Пътниците се качваха на борда под звуците на дунавски вълни. Щралшо де Валс се лееше леко и ефирно в ритъм с бавното поклащане на вълните. Беше 30 декември. Хората се готвеха за нова година. Някои мъкнаха елхи, други носиха пълни турби с подаръци. Всяка изминала година споменът за Рождество Христово избледняваше. И вече подаръците се разменяха на 31 декември по съветски почини. Пътниците разговаряха безгрижно и весело. Трянка и Георги, като някакви криминални престъпници, бяха качени на борда от полиционера. Хората ги заглеждаха очудено. Каква е тази изпаднала красива жена, придружена от младо момче? Какво престъпление ли са извършили? Някои ги гледаха съчувствено, други понечваха да им кажат нещо, но при вида на униформения се отказваха. По-добре да спрят на страна от неприятностите. Корабчето потегли бавно по течението на реката. Майка и син бяха седнали с гръб към хората и без това не искаха да срещат повече съжалителни и въпросителни погледи. Не откъсваха взор от вълните и продължаваха да мислят не за себе си, не за това, къде отиваха, а за това, че някъде край тези брегове може би все още диша Никола, че вижда тези гледки, че го вели същия ситен дъждец, който мокри и тях. Единственото, което Траянка каза по време на цялото пътуване беше: татко ти е с нас, усещаш ли го? А в гърдите на момчето все още кипеше силна младежка горест, негодование, срам, че ги караха като престъпници към поредния им затвор. В началото не усещаше присъствието на баща си, но изведнъж се сети за един цитат от зелената му тетрадка. Който е храбър и войствен, ще погине. Който е храбър, но не е войствен, ще живее. Последните думи на Никола преди заминаването също изникнаха в съзнанието му и тук са си окопити. Няма да стана продължение на злото, каза си. Няма. В този миг усети как му легна и като че ли наистина долови невидимото присъствие на баща си. Бе сложил ръка на рамото му и го гледаше с поглед, който преливаше от гордост. След двучасово плаване при вечер пристигнаха в Тутракан, но и тук не беше край на това кошмарно пътуване. Милиционерът ги качи на последния автобус за деня и още час и половина кандилка по селските пътища и най-сетне пристигнаха на местоназначението си. Сокол, Силистресо. Името на селото сякаш нарочно бе избрано от съдбата.
Нали, Георги бе сравнил себе си и брат с два сокола в стихотворението, което написа, когато изпращаха баща им за бегане. Кметът, противен човек с малки очички, още не беше затворил кметството, защото ги очакваше. Топлеше се на кембе и често се почестваше по врата. Двамата с кондиционера размениха няколко думи за Рио Предал и униформеният им придружител се запъти към селската кръчма с чувство за изпълнен дълг. Кметът ги измери с поглед и рече: ами, това е. Да кажа ли добре дошли? Тук ще живеете. Сега ще ви заради. Тръгна напред, но после се сети, че е по-добре да бъде след тях. Поведели се напътствия по тъмните мразовити улици. Рянка залиташе и се пазареше. Ако не беше сина и да я подкрепя, сигурно ще да падне няколко пъти. И двамата бяха на края на силите си. Не бяха слагали нищо в уста цели 36 часа преди вода. Повървяха доста. Чак до самия край на селото. След последната къща се ширваше равнината, а някъде в дъното на непрогледния мрак беше домът. Тази къща, ниска, едноетажна, неразряда, като всички други постройки в Добруджа, щеше да бъде техен дом. При нея спираха и се събираха всички ветрове и снегове от полето. Въпреки хронологическата непоследователност, хваща един доста период, мисля, че е почетох 125 години. Отказ, който прочете Илия Демеджиев е от втората част от книгата, докато първата показва ситуацията в България и живота на хората преди 9 септември. Тук във втора част ние се сблъскваме с 9 септемврийската действителност. И читателят много скоро ще разбере, че стълбата на униженията и унищоженията е много стройна. Тя има много стъпала и много сили, усилия наистина се изискват от страдалците, за да изкачват. И ако това е само един момент свързан с депортацията на семейства, те са хиляди истории, разбира се, по това време. Тук в частност, цялата ситуация около това е свързана и с насилието в самите лагери в Берсин и в Белене. Не случайно за вас съм ви подготвил нещо, което пък ако Илия с глас може да илюстрира. Рисунките на един друг мъченик, свързан с нашия град Порозов и неговите по-късни илюстрации от Белене, вие може да погледнете след нашия разговор, след представянето на книгата, включително негови заштриховки на изключително непосилния лагера в Белене, единичните книги, в които в затворите те са поставени. Това е рисувано, разбира се, по памет, не както портрета на вашия дядо още тогава в натура, но той прави различни предмети и те са част от фонда на регионалния исторически музей. Взел съм ви, за да може наистина още малко да се докоснете до тази изложване. Какво в края на краищата спасява? Изключвам някои наистина новини, както Чернобилски, който е върнал Чернобилска. Какво ми спасява, освен това приятелство на място, някъде сплотеност, шанс, някъде да попадне на добър човек, като лекар или друг някой, който примерно изпитва лично обрезение от това, че вече се е извършил убийство или някаква смърт. И изважда. Освен техния личен хуманизъм, това е ясно. Да, значи тук има една много ясна книжка, която се вижда. Тя е свързана с много известния цитат за върнането на хляба в водите. Нали знаете този цитат? Нали хляба си по водата, казва Господ, и някой ще го намери, но после това добро ще се върне и към теб. Така че всъщност ти правиш едно добро на някого и след това, което ти си направил на него, то по друг начин се връща към теб. Така че всъщност оцеляването на Никола в лагера, той там спасява един човек, с който ние се запознахме лично, това беше също една изключителна история.
Но това, че той спасява това 16-годишно момче от Белене, по някакъв начин допринася неговия синов сокол да бъде спасен от други. Тоест, оцеляването на човещината е благодарение точно на това, да не мислиш само за себе си, да можеш да помогнеш, защото когато помагаш на другия, някой друг път на теб ще ти помогне. Това е кръговрата на доброто, в което аз много дълбоко вярвам, защото наистина е точно така. От живота получаваме това, което ние му даваме. Ако се мръщим на живота, и той ни се мръща. Ако се усмихваме, и той ни се усмихва. Ако правим добро, получаваме добро. Ако правим зло, получаваме зло. Така че това е тази история и тя е свързана наистина с оцеляването на човещината, както написа. Вече много съм щастлива, че имам страшно много обаждани от читатели, имейли, съобщения, включително сега вашата колега от Силистра написа хубав отзив от Силистринския музей. И както написа едно младо момиче, студентка по българска филология, това е книга за борбата на човека да остане човек и за оцеляването на човешкото дори в най-бруталните условия, дори в най-тежките условия винаги човека и доброто, в крайна сметка, надделява. Така че това е краткият отговор на този въпрос. Да, ще ви допълня нещо друго, което е вече част от личните впечатления. Това е умението, развиването на умението да виждаш. Защото ние привидно виждаме и битовия свят, обществения строй, тегобите на деня, каквито изпитанията на деня, да речем. И всъщност в тях съществува друг пласт, друг ръчей, друг поток, част от реката, която се разклонява, която върви отдолу по повърхността, която ние не срещаме. Аз самия лично веднъж в живота си съм го изпитал, ще се позволя като господин Ненов и аз един личен спомен да споделя. На времето, вече в края на късния комунизъм, когато нещата бяха доста отслабени, говоря вече за 88 година, бях ученик в училище. И си позволих с всичкия си актуален път да се обадя в Свободна Европа, за да поздравя свои приятели с някаква песен, рок песен, метал песен. И за мое очудване, се вдигнал срещу слушалката Джо Лекаро, която водеше музикалната секция в това време. Всички си я спомнят на Джо Лекаро. Тя ми каза, моето момче, ако обичаш, не си казва името, защото измисли някакъв псевдоним. Този разговор, между другото, успях да го запиша в последствие по-здраве и го имам. Той е част от фонда на музея. Тоест, историята, колкото и да я съчинявам, тя се е случва. И тя ми каза, а също и тези, които ще ги поздравяваш. И аз измислих там, скълбих някакви прозвища, след това записах поздрава и най-героично го разнасям с един касетофон и поздравявам поздравените. Обаче един от моя клас тотално истина. Бяхме 10-ти клас. Тоест истина, бяхме първи приятели, играхме там в час, шах, какво ли нещо. Истина, този човек не ми поговори до края на училище. Аз също по едно време така ми хрумна, че тя работа може да не е много безобидна, нали? Ние си бяхме употребили алкохол, там нещо. Не е смисъл, бил съм прекалено смел като за маса, нали, за да звъня някакво спомен. И в същото време, нали, нямаше последствия. Наистина нямаше последствия, никой не ме потърси, въпреки че жица по телефон ще намерят абоната, стига да искат, но така се случи. Въпреки това, въпреки че ни потърсиха, за тази хлопашка смелост, този човек не е говорил повече. След години вече дойде 10 ноември и един ден се срещаме, той не говори така спокойно, става сме, здрасти, какво става? Много време, аз продължавам да си връщам някакви истории. И разбрах, че всъщност той е бил един от чието имоти са взели, той е един от тези, които аз не знаех, тяхната биография е била скрита. Той е мой съученик, уча 5 години в гимназията, е от хората, които всъщност след това вместо Шезел Плевен, заради подобни прояви, са ги пращали на южната граница, противно на очакването за ученици от МГ, които отиваха в школата. Но за наказание за техните роднини, те са изпращани там.
И аз разбрах, че той е изпитвал този страх и аз съвсем сериозно, ако не на себе си, на него съм можел да го навредя. И ето тези истории, това виждане, човек може да го... Тази книга го показва, всъщност тя го показва, това, което аз съм преживял и аз го разпознавам вече като личен опит, който няма такъв, вероятно също би могъл чрез разказаното от вас, защото аз пак го твърдя, той е много балансиран, няма глъботиоза, няма и дълбокото потъване в скръпта. Няма е тази на унижение, оскърбението и плачещите. В края на краищата тук има силата на хора, които са умерили до последно да държат преди всичко на своето име и на живота. Сега тук, за да разведря, все още сме на втора част, ще преминем и на трета. И тъй като се интересуваме от Русия, искам да реша все пак и с присъстващи, които вероятно отиват да знаят повече от мен, пък и все пак да употребя някои от тия вече, които имам тук. Започвате една от главите 1942 година с текста, макар и да не се познаеха все още, кръстители и застори споделяха обща страст, слава. Първият футболен отбор в България, създаден на 10 април 1913 година, на полето край руски паметник. И аз тук вече от една ревност спирам, защото аз лично знам, че първият футболен клуб е създаден в Русия, това е Торпедо през 1901 година. Тоест, какъв е спора тук сега? Слава или създаден? Не знам, вече наистина трябва да кажа документите. Това не Да, точно така. Общо за този спор. Не мога да кажа. Просто не мога да кажа това, което аз съм написала, но е възможно да споря. Възможно е да има организиран Отбора Славя. Отбора Славя, пояснение. Отбор Торпедо Русе. Торпедо Русе. Като проверим в интернет, връщат още от 1800, не знам коя си година, т.е. спора все още продължава. Той не е окончателно решен. Това е много любимо. Радвам се, че научавам нещо ново. Но тук в друго сте права. Между другото, отбора Славия присъства не само като име и не само като емоция сред тогавашните граждани на София. Той присъства с клубната си политика. Той присъства с обществено, той е много повече от отбор. И тук в ролята действително на участник в романа, той има своето място наистина. И тук вече наистина става въпрос за доказване с документи и някакъв такъв разговор. Предполагам, като отидете в Силистра, може и там да ви оспорят вашата първа. Нищо чудно. Няма да се очудя, но истината е, че Славия наистина е интересна с това, че тя е била много повече от отбор. Те са имали хора, имали са невероятно благотворителна дейност. Имали са, плащали са някакви колети на фронта, защото те там не създават Славия и разбира се избухва война. Почват да пращат колети на фронта, почват да създават жените да плетат за сираците дрехи, пуловери, бялата Коледа, която до ден днешен се провежда, благотворително с сказки. Екзар Стефан отива да изнася. Това е много интересен факт. Екзар Стефан отива да изнася сказка на Славия. И след това славистите отиват на посещение при папата в Рим. Тоест, наистина, това е някакво обществено движение, което надскача на чисто така клубната и спортната страна, с която сме свикнали да свързваме този отбор. Но Славия присъства тук не защото искам да я величая, а просто защото има важни исторически моменти, които са преживени и които имат връзка с повествованието. Самия факт, че Славия последна 43-та година взима царската купа и след това я скриват, буквално я зариват в едно мазе и тя седи там години наред, защото разбира се вече няма такъв шампионат и този отбор, разбира се, става буржуазния отбор, изпада и много така тежка съдба има и той. Така че има много интересни истории по линия на този клуб. Но този роман всъщност успява и много добре да изтегли подобни истории на останалите осветли. Последната част на книгата е свързана с прехода в свят, който ние не познаваме съвременниците, спрямо предишните общества. Какво в крайна сметка се променя не чисто
това време. Те започват от начало, как рестартират своята фамилна история. Ами свободата беше голяма еуфория за нашите хора, защото просто да престанете да се чувствате като прогонен дивеч и да можете да говорите свободно, за тях беше нещо изключително. Действително, те бяха като... не може да се опише тази емоция, тази еуфория от свободата, от това, че вече сме равни на всички народи, че нямаме идеологическа притиснатост и така нататък. Но основното тук е как оцелява този разказ, как се пази паметта, как се опитваме как има сили в нашето общество, които се опитват тази памет да я покрият, как още не може да отидете на Белене, как е трудно да се стигне до там, физически е трудно да се стигне до там, просто защото там все още нарочно държат един затвор, за да може да се каже, че понеже затвора е там, не можете да стигнете до лагера. Нали? Имаме много силна съпротива тези места на памет да станат такива, каквито са в другите социалистически страни. Така че това е важното и това е предизвикателството. Не само да оцелеем, да се радваме на свободата си, но и да запазим паметта за тези хора, защото те заслужават много повече. Те нямат един паметник. 90-та година, когато се събират за първи път на Белене, те са скандирали свобода, свобода, защото в крайна сметка за това са си дали живота. Нали? И това са едни хора, които скоро гледах филма за Илия Минев в БНТ, на които дори не им се дава да стигнат до микрофона на първия голям митинг. Илия Минев, който е създател на автентичната организация за правата на човека, дори не му дават в 18 ноември да говори и му казват, демокрацията е за нас. И тогава той казва, демокрацията е за всички. Не може да е само за вас. Или има демокрация за всички, или всъщност пак няма демокрация. Така че това са вече политическите послания на тази книга. Аз, разбира се, съм се опитала да я напиша така, че тя да не тежи, да не дава някакви готови оценки, да не натрапва мнения, просто да разкаже историята такава каквато е и да оставя на всички вас прецените, да я преживеете през себе си и да прецените какво от нея ще приемете. Добре. Да прекъсна, както се казва, вашия диалог. Благодаря. Използвам случая всъщност, за да се обърнем към публиката. Ако вие имате въпроси, вероятно не сте чели книгата, виждаме и от този разговор как ето Влад има личен спомен, т.е. нещо го провокира. В същото време виждаме моменти, които пък са постоянни, като мотивите от фолклора, които се разпознават от хората. Това също е изключително важно във всяка една литературна творба. Да открием нещо познато за себе си, тогава то ще не стане още по-близко. И мисля, че тук, между тези две крайности, познатото и непознатото, което се е случило добре между тези коалиции, е безспорният литературен принос, който стои пред нас. И все пак, ако имате въпроси, не ни също така, разбира се. Ако нямате чаша вино, ви може да си говорим. Аз съм Заповядайте. Защо мислите, че поддържа този сега действащия затвор на Белене умишлено, за да няма достъп до лагера, след като от лагера е много малко останало? Защото и от другите лагери, нали, за разлика, примерно от, да кажем, нацистските лагери, които тях се превърнат в музеи, всъщност на Белене има почти нищо не е останало. Това, че имаме две сгради, не означава, че тези сгради не заслужават чак внимание. Така е. Значи, става дума за следното. Ако сте била там, Служително точно така. Значи, вие виждате, че това е огромен остров. И при добро желание бихме могли съвсем спокойно да отидем до лагера, без да стигнем до
затвора. И така, те са на 12 км разстояние, ако не е повече един от друг. Но съществуването на затвора там е добрият претекст да се сложи пропускателен режим, да се каже, че трябва да си дадете личната карта, когато преминавате през този мост, за да стигнете. Значи, вие преминавате по този мост, оттам нататък още 12 км в една посока, за да стигнете до лагера и 12 км в друга посока, за да стигнете до затвора. Така че просто е ясно, че липсва добро желание това място да се конструира като място на памет. И огромна срам е за нас, че трябваше католическия свещеник отец Пауло Кортезе, който е поел католическата общност в Белене, той това място го направи място за памет. Той започна да прави там годишните поклонения. Има страхотна съпротива от хората, включително професор Клаус Рот, когато вие познавате. Преди 10 години един наш колега в Германия, който е женен за българка, бяха обиколили цялото Белене в опит да стигнат до лагера и никой не им беше казал, че те трябва да минат през моста. Те неколкократно питат, моля ви се, къде е лагера? Те казват, вие за затвора ли сте? Ами той затвора е насам. Не, ние сме за лагера. Ами не може да ви кажем къде е лагера. Ами защото просто местните хора се чувстват гузни и не искат да се помни Белене като място на техния срам, това, че те са били, въпреки че те не са били лично те са се въртели там, всякакви милиционери, но те не искат това място да се свързва техния роден град, да се свързва с тази негативна конотация. Защото наистина името Белене вкаменяваше много хора. Само като се каже Белене и те не искат това, те са прави за себе си. Въпросът е, че трябва да се намери компромис, но никой не го търси този компромис. Аз бях миналата година в Белене и там на министъра на правосъдието даде официално обещание на общността, която се беше събрала, че ще направи нещо най-сетне да бъде достъпно това място, да има по-добър достъп, да се ходят групи там и въобще да се говори, както се говори за всички други страни са пред нас в това отношение, но нищо не се прави и това не е случайно. Просто не е случайно. По-удобно е така, ако може да се замазваме тези неща и много да се говори. Както казваше една моя съученичка, тези хора бяха неудобни, когато живяха. Сега и тази книга също е неудобна. Книгите за тях също са неудобни. Но аз съм приела това, защото за мен е по-важно да разкажа тази история, отколкото да блесна с някакви изписателски талант. Добре, Цвета. Добър вечер, благодаря за срещата. Съжалявам, не съм учила. Казвам се Цвета Ненова. Провокация за мен е темата Белене, защото аз споделям вашето мнение, че местните хора са изключително притеснени и много ги е срам от тази история, от това минало, че те са съпричастни, защото ако не те, техните предци са работили като някакви на територията на лагера, тях ги е срам от всичко това. И съм много съгласна с това, че физическият труден достъп до лагера е нещо, което е абсолютно със смисъл, с цел на публично ниво. И споделям, не е неволно, не е така просто безцелна или по инерция, защото миналата година бях водач на международен журналистически екип, който трябваше да отиде там да снима. И минахме през миналата година, през невероятни съгласувателни процедури с претекста затвора. Това е само едно споделяне. Много съжалявам, имам страхотни приятели в Белене и много обичам града там. И другото е, понеже професор Ненов каза, че всеки от нас търси някакво негово нещо или му се отключват някакви негови неща. Мисля, че в момента живеем в много трудно общество, в което вече не просто сме атомизирани, ами си живеем в собствените измислени светове. Лекува ли тази литература, лекува ли травмите на
миналото. Оптимист ли сте, че в нашето сегашно, тези, които тук сега сме събрани, може да има някакъв лек, някакво лекуване, някакво преодоляване на тази травма и на тази стигма на всичките обществени нива? Ами аз затова съм тук. Просто защото вярвам дълбоко, че всеки трябва да прави това, което може. Аз това мога и това правя. Капка по капка, както се казва, вирно. Много са важни нашите индивидуални усилия. Ясно е, че една птичка пролет не прави. Ясно е, че Стефан Иванов каза нещо много хубаво на Софийската премиера. Основната цел на тази книга според него е да пренесе ценностите на унази България, духовните и богатства в нашето безчестно време. И, както каза той, това разбира се е мисия невъзможна, обаче има някои неща, които ги правим с пълното съзнание, че те може би са обречени на успех, но ги правим, защото така трябва. Просто това е някакъв морален дълг, който имаме към себе си, към обществото, и аз така разбирам нещата. Много е важно, задавам ми въпроса, защо трябваше да напиша литературно, като може да го напиша научно. Именно защото науката не може да ви докосне така, както ви докосне литературата. Там няма емоция, там са сухите факти. Докато тук наистина виждате изстраданите неща, преживения живот, погубения живот и прекършения живот. И в крайна сметка разбирате нещата от първа ръка. Виждате много ясно нашата национална съдба как върви, къде сме в момента, къде сме били, къде трябва да стигнем. И не случайно така лаская се да мисля, че по някакъв начин се опитвам с тази книга да допринеса, да не се губи посоката, особено в тези действително мракобесни времена, както написа един читател от Швейцария. Това е спасителна книга в тези мракобесни времена. Времената са мракобесни, защото хората наистина отново са изправени пред същото зло и много хора не го разпознават. Много наши сънародници още не могат да разберат кой е жертвата и кой е агресора в войната, която вече 4-та година продължава. Така че тук това е отваряне на очите и задаване на правилния морален компас, защото сме много трудни да го видим и трябва да си го възстановим, да го запазим. Много благодаря на всички вас, че сте тук, и особено благодаря на